Давайте, давайте, карате. Айде, Иво. Давай, Криси, ти. Давайте. Браво! А така вляво, браво. Аре, пусти сега към Иво. Браво, Ивайло! Браво, Кристияна! Ще да го снимем него. Браво, бе! Айде, дай! Давай, не спирайте още! Кристияна, тата и ти не спири, давай! След Ивайло, само пазете другите деца, тук от тази страна ми, тате, в ляво ми, тате, към мен ела. Да, браво. Айде, пусти тате, видите как се трепак. Дай далеч от тежко. Браво, Хриси! Хриси, от тука! Браво, Хриси! Дай! Дай, тате! Браво, рибке! Като нинджа си! На тате нинджата, дай! Тук е от тази страна да ги задминем тези очи. Малко завой. Идваш ли? Давай!